Първият събеседник в 12 плюс 3 днес е Асен Василев, лидер на Продължаваме промяната. Знаете, и бивш финансов министър. Темите ясни. Здравейте, господин Василев. Здравейте. Свръхдефицит, дупка огромна в бюджета. Нека да започнем обаче с темата за Стоян Мавродиев, задържана днес в Сърбия. Вие заедно с Кирил Петков започнахте осветляването на едни големи кредити в Българската банка за развитие. Как си обяснявате, че толкова години по-късно ставаме свидетели на този арест? 2021 година, когато влязохме в служебния кабинет, банката тогава беше към Министерство на икономиката. И след проверка стана ясно, че 1 милиард лева са раздадени на 8 фирми без реални обезпечения и кредитите спряха да бъдат и обслужвани. И това е директна щета за българските граждани, защото това са пари, които са дадени на банката под формата на капитал от нашите данъци, които след това са раздадени на едни фирми и не са се върнали. И това беше още тогава пратено към прокуратурата, 2021 година. 5 години по-късно явно вече има някакво действие по въпроса. Така че, както се казва, крайно време е веднъж да видим някой, който да понесе последствията от действията, които е предизвикал, с които е накърнил интереса на българската държава. Може ли да се окажем в ситуацията на Цветан Василев, който дълги години си седи в Белград? Аз не съм специалист по Така, международно да. право, да ви кажа, но на това, доколкото знам, е въпрос на от една страна юридически процедури между прокуратурата и, предполагам, Сръбския съд и Интерпол в цялото това нещо. От друга страна, някакъв вид и дипломатически усилия, които трябва да се положат, може би, от Министерство на външните работи. Промени ли се нещо в Банката за развитие от тогава до сега? И ставаше дума и за 150 милиона лева кредит към Бълка. Тоест, някога тези пари ще бъдат ли върнати или всичко се затлачва в тази държава? Това, което стана ясно е, че фирмите са спрели да обслужват кредитите, голяма част от тези кредити. Оттам нататък, доколкото разбираме, нямало адекватни обезпечения, то за това върви и делото, че са дадени без адекватни обезпечения, така че най-вероятно и да се върне нещо, то ще бъде в някакъв минимален размер. Това, което ние променихме още 21 бяхме сложили таван банката наистина да работи с малки и средни предприятия и да не може да дава повече от 5 милиона лева кредит. И това всъщност да не се допуска втори път такава ситуация. Този таван беше махнат по времето на мисля, че кабинета Желязков. Да. И знаете, че имаше опит да се захрани банката с нови 4 милиарда лева, 25-та, които бяха предвидени в бюджета. Този опит беше успешен, бюджет 25 беше прият и тези 4 милиарда бяха насочени към банката. Служебният кабинет на господин Гюров, Георги Клисурски, успя да върне 3 милиарда от тях обратно в хазната. Тоест те сега са на разположение на кабинета на Румен Радев, не са в банката. И всъщност, как да кажа, бяха прекратени поне най-големите щети. Говоря за едрите суми, иначе какво точно се е случило в банката, нямам представа. Има ли смисъл обаче от тази банка, извинявайте? През годините ставаме свидетели непрекъснато на някакви скандали, някакви пари, които се наливат, взимат и така нататък. По начина, по който се управлява, няма. Тази банка в една нормална държава има банка за развитие, но тя има нормално управление. Успешните програми на Българска банка за развитие са били програми банка към банка, така да се каже. 21-22 година, 21 заради COVID, 22 заради кризата, тогава Банка за развитие пусна едни гаранционни програми към всички търговски банки, където фирмите така иначе се банкират, за кредити за оборотни средства. Знаете, заради COVID фирмите бяха останали без оборотни средства и всъщност тогава държавата през Банката за развитие пое гаранцията до 80%, ако една фирма не си върне кредита. Фирмите взеха кредитите и мисля, че над 98% от тия кредити бяха върнати, но това позволи да влезе ликвидност от банките, защото рискът в голяма степен остана в държавата и фирмите получиха по-лесно достъп до средства. Такъв тип програми има смисъл да се правят, но те могат да се правят извън Българска банка за развитие. Честно казано, според мен това може би било най-доброто, защото тя в последните години, освен скандали, нищо друго не генерира. И сега няколко изказвания чух от вас през последните дни и по отношение на дупката в бюджета и по отношение на процедурата за свръхдефицита.
Редно ли е да обвиняваме обаче правителството на Радев? От това, което разбираме и което идва от Европа, това са критики в последните години, включително и за вашето управление. А, Винаги се отправят, нека да кажем така, предупреждения към всички европейски държави. Процедура по свръхдефицит се открива, когато има някакъв конкретен повод. И за да не говорим голословно, това, което виждаме дословно написано в доклада, с който се отваря процедура по свръхдефицит. В доклада пише, че дефицитът за 2025 година е 3,5%, което е над референтната стойност от 3%. Тоест, дефицитът ни е по-висок. След това обаче се казва, че 0,6% са увеличените средства за отбрана и те като се приспаднат, пада на 2,9% и попада в така нареченото изключение по процедурата за свръхдефицит. Тоест за 25-та данните не са добри. Бюджета не се изпълни, той се изпълни на по-висок дефицит, отколкото беше заложен в нашия закон. Но това само по себе си Европейската комисия каза не е причина да се открие процедура по свръхдефицит, тъй като попадаме в изключението за военни разходи. Защо тогава само на България е открита процедура по свръхдефицит, между другото? На нито една от другите държави, които имат по-високи дефицити. Защото е използвана другата част на процедурата по свръхдефицит, която е не ви вярваме, че 26-та няма да направите свръхдефицит. Буквално пише, че тяхната прогноза за 26-та е, че ние ще бъдем на 4,1% дефицит, защото те не виждат действие траектория, която да ограничи този дефицит към момента и защото няма предложен бюджет, който да казва нещо друго. Какво означава вие това? Казвате, че ако... Не го казвам, аз казвам го Европейската комисия. Да, Гълъб Донев в момента представи един бюджет с 3% дефицита. И го изпълним. За нас няма да има. И го изпълним, няма да има абсолютно никакви последствия и санкции. И наистина се поберем в 3%. Как да се случи това при положение, че той вчера излезе, предполагам, че сте видяли и очерта една огромна дупка? Сега, това е втората тема, която имаме. И тази тема е, нека да кажем, склонността на някои политически сили, и тук Прогресивна България не са единствената. Спомните си ГЕРБ, като дойдоха миналата година, говориха за 18 милиарда дупка, пък после се оказа, че дупка няма. Влизайки на власт, да кажат всичко е много черно, всичко е много страшно, за да могат след това по-лесно да си прокарат някакви непопулярни политики. Това нещо Гълъб Донев не го прави за първи път. 2023 година точно Гълъб Донев като министър-председател и Росица Велкова тогава като министър на финансите, тя сега му е заместник-министър в финансите, в разгара на предизборната кампания излязоха и казаха: продължаваме промяната и Асен Василев направиха огромни зулуми 22 година, че дадаха пари на пенсионерите и затова ще имаме дефицит от 6,7%. 2 месеца по-късно се състави кабинета Денков, влязах аз като министър на финансите, успяхме да направим бюджет с 3% дефицит и накрая завършихме годината даже по-ниско, с 2% дефицит. И всичко това беше сертифицирано от Евростат. Тоест, това паникьорско мислене и говорене няма нищо общо с реалността. А има ли проблем с това, че години наред, включително и по ваше време, всички финансови министри какво правят? Взимат от едни дружества, от БЕХ, от така нататък печалбата, взимат я авансово печалбата, взимат авансово, имаше случаи печалбата от банките също, нагласят си счетоводните сметки само да докарат и в един момент стигаме до един етап, в който има 2 милиарда някъде в някакви шкафове, които са били скрити. Теменушка ги говореше същите. Тогава бяха 4 милиарда лева. Ма не са нагласени сметки. Дайте от тук да започнем. Ето това е още една лъжа, която е абсолютно пагубна, между другото, за България като държава. Защото когато говори министъра на финансите, не го слушат само българските граждани, слушат го и чуждите банки, които дават кредити, слушат го и международните институции. И когато той каже има нагласени данни, това е абсолютно пагубно. Още повече, че е пълна лъжа. Спомните си, Теменушка Петкова излизаше с едни листчета как имал 4 милиарда лева неразплатени. После излезе на Евростат сертифицирането на дефиците, се оказа, че няма нищо неразплатено и всичко си е Гълъб точно Донев го каза преди така. няколко дни. Гълъб Донев го каза и сега преди няколко дни. И това, което
е ясно вече, Евростат е минал през всички фактури. Всички, и платените, и неразплатените. Това е дефицит на начислена основа. Той затова е на начислена. Ако е издадена фактурата, независимо дали тя е платена или не е платена, тя влиза в дефицита, тя влиза в разхода, тя се брои за разход. Кога ще я платим, вече е въпрос на касово изпълнение на бюджета, което Европа не я интересува. Това, което, нали, като се кажат едни такива помпозни цифри, всяка година, всеки месец, българската държава разплаща 4 милиарда евро. Всеки месец. Юни месец ще направим плащане за 4 милиарда. Юли месец ще направим плащане за 4 милиарда. И така до декември. Ако имате една нормална фирма и харчите примерно по 4000 лева или 40 000 лева на месец, нали, и ви кажат, оле мале, ние харчим 40 000 лева на месец, имаме за 20 000 лева фактури. Това, което ви казвам, разбирате, печалбата на някакви така, дружества, сега отиваме до тази част. Като се вземат едната година, следващата година пак имат печалба, и пак се вземат? вземат. Разбира се. И тези дружества нито могат да се развиват, нищо. Не е така. И сега ще ви кажа. Държавата си прибира дивидента от собствеността. Като един собственик, когато едно дружество е на печалба, нормално е вие да си приберете тази печалба като дивиденд. Ако дружеството има нужда от допълнителни инвестиции, за да се развива, тогава може да му оставите част от печалбата да се развива. И това е правено във времето. За дружества, които имат инвестиционна програма. Другия вариант, за да не са дружествата черна каца и да не се чудим какво случва там, може да изтеглите печалбата и да кажете, като имате за развитие бизнес план, инвестиционен проект, ясно е какво ще правите, ще ви се отпуснат допълнително средства конкретно за този инвестиционен проект. И ако погледнем какво правихме 23-24. Дойде АЕЦа и каза, искаме да строим 7 и 8 блок. Отпуснаха се 1,5 милиарда точно за 7 и 8 блок. Вие също бяхте взели печалбата на БЕХ по спомен. Точно така. Изтегляш печалбата като дивиденд и после им се дава конкретно за конкретния проект при представени разчети. А не имаме се едни пари да си харчим. Същото нещо. Булгартрансгаз. Казаха, трябва ни за вертикалния газов коридор, имаме тук връзка, тук тръби покрай провади, не знам какво, 3-4 проекта. Също им бяха целево отпуснати средства за конкретния проект. А не да се каже, ние тук генерирахме една голяма печалба и ще си я правим каквото си искаме. Което е абсолютно грешен начин да се управляват дружествата. И това под никаква форма не пречи на следващата година. Пречи, ако теглите авансово. Но само едно нещо ще ви кажа. Ако се тегли авансово печалбата, следващата година, тъй като ако изтеглите, вие теглите през годината, не знаете колко ще бъде. Евростат няма да ви го сертифицира това като приход. Същото и с авансовото тегляне на данъка на банките. То може да е влязло касово като приход миналата година. Но за целите на дефицита, така както Европа го смята, то ще бъде приход 26-та. Тоест Гълъб Донев спокойно може да си го напише като приходна част за начислената база 26-та, защото това е дивиденд, който... Това са пари, които са били дължими 26-та. А те кога са изхарчени? Няма значение. Как няма значение? Защото са изхарчени 25-та, то 26-та да си ги напише като приходи, извинявам. Сега, защото, това пак ви казвам, точно за да не стават премествания на приходи и разходи на база кога се харчат, затова Европа не гледа дефицита на база касовите движения, потока на парите, а гледа дефицита на база издаването на фактурите и кога са дължими сумите. Тоест, ако един данък е бил дължим 26-та, той ще се брои като приход за 26-та, за целите на Евростат и Европа. Независимо кога сте го прибрали. Ние може 23-та да сме взели данък, който е бил дължим 26-та, за целите на Евростат той ще бъде приет като приход 26. Ще ви дам обратния пример с разхода. Самолетите ги платихме 2019. Първата ескадрила, там 2 милиарда долара. За целите на касовото изпълнение тези пари са взети, разходвани и така нататък, платени 2019. За целите на Евростат, и затова идва това 0,6 намаление за допълнителни разходи за отбрана за 25, за целите на Евростат този разход се прави и се отчита, когато получим самолета. И тъй като ние миналата година ги получихме голямата част от самолетите, това ни удари като разход миналата година, въпреки че не сме го плащали миналата година.
И това е направено точно за да не могат да се правят игрички с кое, кога се плаща. Така ли процедират и в Европа, в останалите държави? Във всички Всичките държави. тези Това счетоводни е, трикове, за които се това говорят е тези методологията на Евростат и за това Евростат заверява дефицитите и за това на 31 декември е ясно колко си похарчил и колко са ти влезли по сметките като правителство. А Евростат заверява дефицитите чак в края на март, началото на април, защото има 3 месеца, когато се гледа абсолютно всички тези операции, всички фактури, какво е получено, кога е трябвало да бъде получено и това се сертифицира съответно и приходната и разходната част на бюджета. Така че това не е или показва неразбиране как работи начислената основа на бюджета, или показва недобросъвестност. Тоест за вас колко е дефицита в момента? След като казвате, че Донев спекулира по някакъв начин с числата, които представя, Европа го е числил по друг начин, вие... Въпросът е колко ще бъде дефицита на 31 декември 2026? Колко според вас ще бъде тогава? Колкото Министерство на финансите реши да бъде на база на бюджета, който ще представи. Министерство на финансите може да представи бюджет с 7% дефицит, може да представи бюджет с 17% дефицит, може да представи бюджет с 3% дефицит. Това зависи от какви приходи ще бъдат събрани, а това заради високата инфлация в момента, събираемостта на приходите върви изключително добре. Приходите от ДДС към май месец са нагоре с 20%. Най-вероятно 26-та година ние ще завършим с 7 милиарда повече приходи от миналата година. И тук въпросът е срещу тези приходи, какви разходи ще бъдат заложени в бюджета. Тези 7 милиарда допълнително как ще бъдат разпределени между между пенсионери, млади семейства, социално подпомагане, образование, здравеопазване, заплати на администрацията, нови коли, издръжка на администрацията, капиталови разходи, военни разходи и така нататък. Допълнителните, плюс това, което имаме от миналата година, дали ще бъде променено като разходна част. Давам ви пример. Ако се сложи таван, примерно на заплатите в администрацията и в дружествата, ето, Росен Христов, назначен в борда на ДКК преди няколко дни. Той каза, че четох изказвания негови, че всъщност спекулирате с неговата заплата. Ами по закон е 18 минимални работни заплати. Даже може би чака. Добре, по закон е 18 минимални работни заплати. Нека да кажа каква е. Нали, това първо. Второ, което трябва да се има предвид. И между другото, това не е изключение. За съжаление, ние бяхме сложили ограничения в дружествата, нали? Но това също отпадна. В закона в момента пише изпълнителен член на борд е до 18 минимални работни заплати. Вие ги сметнете колко са. Мерки от тук нататък. Като се сложи тавана, още не е сложен. Идеално. Така, Тоест дават пример, започват от тях и ще режат от тук нататък. Добре, идеално, нека да се случи този пример. Второто нещо, което трябва да се каже, е къде са приоритетите. Защото един бюджет е политически приоритети. Той не е бакалска сметка. Политически приоритети, какво е най-важно? За развитие на икономиката и какво е най-важно от гледна точка на доходи и от гледна точка на разходи, които държавата прави. И това, което аз виждам, за съжаление, е, че прогресивна България, което показва с първите си действия, че техните политически приоритети са сбъркани. Това са същите политически приоритети, които едно време ни докараха постната пица. В разгара на кризата да замързим за 3 години пенсиите. Значи, ГЕРБ ни държаха на постна пица, Радев ни сложи на капково напояване. Същия начин на мислене. Няма пари и тръгваш от най-уязвимите групи. Ако погледнем ръста на разходите за първо 3 месечия, ръста в пенсиите, плащанията за пенсия е около 280 милиона евро. Ръста в заплатите на администрацията е 580 милиона евро. И още 160 милиона евро ръст на издръжката. Кафе, води, нови коли и така нататък. И ремонти. И тоалетна хартия. Значи, от половината дефицит към март месец
половината от дефицита към март месец, нали, е ръст на заплатите и издръжката в администрацията. А пенсиите са около 13% от този дефицит. Какво казвате? Казвам, че ако сте финансов министър, почнете да си подреждате бюджета и казвате, искам да вляза в 3%. Първо трябва да си направите истинска прогноза за приходите. Защото когато имате кризата в Иран, разбъркан международни пазари и така нататък и вдигаща се инфлация, това трябва да си прогнозирате правилно приходите. След като си прогнозирате правилно приходите, трябва да видите откъде ви идва ръста в разходите. И ръста в разходите в момента, поне по данните, които бяха изнесени към първо тримесечие, идва основно от заплати на администрацията и издръжка на администрацията. Ако утре Гълъб Донев внесе болезнена реформа със съкращение на администрацията, не знам колко процента, вие ще го подкрепите ли? Бихте ли застанали до него да кажете на полицаите, че техните заплати няма да се увеличават както до сега? Ние даже го направихме миналата година, въпреки че не бяхме на власт. Теменушка Петкова, тогава, ако си спомнете, бюджет 25-та, и казахме, че ако се прочете закона специално за полицаите правилно, увеличението трябваше да е 25%, а не 50%. И ще ви кажа защо. Защото за основа се взема средната работна заплата, в която са начислени клас прослужено време и са начислени всякакви видове добавки, нощен труд и така нататък, плюс всякакви видове бонуси. Това се взема за основа и на базата на това се определя основната заплата в МВР, на която на тази вече основна заплата, която е базирана с клас прослужено време, пак и се начислява клас прослужено време, пак и се начислява нощен труд и пак и се начисляват всякакви видове добавки. Тоест, реално два пъти влизат, ако щете, клас прослужено време и добавките в начина, по който в момента са формирани заплатите в МВР. И това го казахме. Не беше популярно. Даже не бяхме в управление да кажете, че някакъв дивиденд ще извлечем от това. Добре, Европа обръща внимание на голямата сива икономика, която е в България. Защо и по ваше време и сега никой нищо не казва, няма мерки? От време Има, време разбира се, мерки. Какви мерки? 23-та година, ако си спомняте, имаше инфарктно приемане на бюджета. И така беше през лятото, когато имаше една инфарктна бюджетна комисия, която отхвърли мерките за събираемост, които аз бях предложил като министър на финансите, и аз тогава им казах, че падне правителство, ако не се приемат тези мерки, защото нямаше как да бъде изпълнена приходната част. И в крайна сметка мерките бяха приети и приходната част се изпълни. Ще ви кажа, спомняте се тогава какъв вой беше настанал за това, че НАП проверяват физически за стоките с голям фискален риск доставките. Дали това, което е написано на фактурата, отговаря на това, което камиона носи. И трябва всеки и това е, което влиза и от чужбина, и това, което върви от България. Тогава се направиха допълнителни всичките сделки, които се изповядват. Добре, да се проверява дали има задължение. Този сектор и към днешна дата то пак за борбата с корупцията. Събираме около 2 милиарда евро повече на година заради тия мерки. Това, което стана, преди да се изповяда всяка сделка, се проверява дължат ли се данъци към държавата и към общините. Всяка фирма преди да получи било по европомощи, било нещо друго, се проверява дали се дължат данъци към НАП и първо се събират данъците към НАП. Всичко това се случи. Автоматично да се събират тези средства, а не някой да получава средства и след това да трябва да го търсиме през съда. Всичко това се случи. Всичко това се случи 23-та. Какво се случва тогава? Какво се промени за тези години? Сега не се остават два големи сиви сектора в икономиката, които трябва да бъдат много сериозно прегледани. Единият сив сектор, който остава, е сектор на строителството. И там това, което бяхме започнали, е да се ползват строителните книжа и след това да се гледат фактурите. И да се направи така, че ти няма как да построиш примерно 1000 квадрата и да не си да си зидал тухли и да не си ползвал работници. Защото и такива случаи има. Нали? Или да не си вложил материал. Така че, като се тръгне от строителните книжа и количествените сметки, които са по проектите, които са там, за да не падне къщата, всичко това се види дали след това го има в фактурите. И към него да е приложено съответно количество труд. И този процес започна, за съжаление, падна кабинета Денков, не го довършихме. Втория голям сектор, който остава,
и където не успяхме да се преборим за допълнителните мерки, е търговията с плодове, зеленчуци и така нататък. Там е абсолютно сиво, даже бих казал направо черно. Добре, за състоянието на бюджета в момента носи ли вина и служебния кабинет? Служебният може. кабинет в общи линии по закон за публични финанси може да харчи колкото получава като приход. Така че то нито е предлагал бюджет, нито е предлагал политики, просто е изпълнявал това, което е било записано в закона. Когато си в удължителен закон, нямаш много място да мърдаш. И още моля ви за кратък отговор. Незаконния град и кмета на Варна. Да. Трябва ли да подаде отставка? От Възраждане му искат вече. Чето вчера, че е имал протест също във Варна. Събрали се няколко човека. Аз лично не смятам, че Благомир Коцев трябва да подаде оставка. Но със сигурност... Но е проспал 2 години. Единствените, които всъщност са издали документ, че нещо е незаконно и са го санкционирали, общината. Ако погледнете от всичко, което се е случило, от всички институции, от прокуратура, от ДАНС, от ДНСК, които е трябвало да контролират трафопостове, водопроводи и така нататък, единствените, които са издали документ, че има незаконно строителство и трябва да бъдат съборени постройки, са общината. Тези двама души като кандидати за президент? Кои? И кмета на Варна и Андрей Гюров. Ще имаме обща кандидатура за президент и ще обявим кой ще е човека в най-скоро време. Прави в тази посока. Вървят разговори, разбира се, с форума за демократично действие, с нас, Демократична България и ДСБ. Вървят разговори. Да. Как ще бъде избрана? Ще има ли гласуване? Имаме подписано споразумение с форума за демократично действие и си го спазваме точно както е подписано. Не разбрах, гласуване ще има ли на членовете на формациите, които... Това зависи от самия форум, нали, в крайна сметка, но това, което е записано в споразумението е, че ли трябва единодушно се излъчи кандидатура на база социологически проучвания или да има предварителни избори. Асен Василев, благодаря ви.